Хора, аз съм Калин и днес ще направим един доста кратък клип. Само исках да ви, преди да видите, исках да ви кажа, че победих един с голяма пека и магиосник с 3 на 0, после бих още един с 3 на 0 и ми си 1200 купия. Но и знаете, случай е Giant Chess, който ми се падна и както виждате има 16 Rares от 800 до 1120 голд и 160 карта има в този гигантски чест. Това също си купих. Калина! Също така купих си Giant скелета. Инферно Тауър ми е на лева 2, но няма да я пускам следващата. Сега, дами и господа, има на брат на едно приложение, че е Tracker за Clash Royale. Намерих, това ми е 51-вия чест. Тойте миналите. Тихо. А то е Giant Chest. И искам да ви кажа само едно, дами и господа, че след време на 83-тия ми чест ще бъде Magical. С 2 епик карти и 12 rare. Долу да е. 11 ще имаш Magical код Faces. Легендарка. Да. В принцип не ми върви много в баталите в ефир, но нека се постараем. И моя Hawk Rider се надявам да се справи. Предизвикателството. Айде, Hawk Rider. Пусна малко звук. Да, Hawk Rider е. Сега, ако това ми се падне Jetpack или някаква легендарка, аз просто ще падна на земята. Инферно Драгон. Може да не Инферно Драгон. Искаме Инферно. Аз искам това, дето той има. О, да. Давай, Giant. И това ги. Дай бомба. Добре. Оцеля. И един бейби декън, че може да лети. Да може да изпусна бейби декън. Виктор ти изпрати тези бахтери. Как ще изпрати на кой да забрави? Еми тази точка ще. Между другото, който иска от вас, може да се включи в нашия клан на хаштаг готините. Аз много искам да съберем повече членове. Но това не се замразява. Hawk Rider не се замразява. То отмразява даже. Да, гигантски скелет. Само боцни го веднъж. Идеално. Давай. Лепи го. Моите всички тук. Давай, бейби драгон. Hawk Rider. Като те обичам, но теб не те обичам. Сега после това, виж, се правите, като си го бъдете.
Откъде си? Или мини плеката. Много се Това е да лошо комбо. Не ми хареса това нещо. Закавицата бързо. А така плеката унищожихме. 469. Това не е добре. Не се покачила. След Giant-а. Гарата и по-скъпи. Казах ви, че не ми върви много. И седи Хокайдо. Хокайдо. Това добавя даване на измервия. Бомбата нази толкова много демидж. Бомбата му взе от 700 до 100. И дами и господа, ето ще го забавяме пек, унищожаваме. И сега да кажа, например. Майния ни, добре, майния хлоп. И тази тауър. Това исках, дами и господа, защото така ще мога да дам въздух, така ще мога да използвам. Но на кое? На барберите. Барберите, да, които... Аз не ги използвам. Аз го писам. На кой? JKJ. Айде файлите. Сега да ви господа, ще играе в Фейдли Батъл, има ли драйв чалендж? Не, аз ще продължа. Просто се радвам, че имам Джорджес. Няма ти гъш мазна. И отвърни това да сигурно. И сега... Дами и господа, унищожен на май брава в първото. И не ми се намерила. Попинг да съм Мери Попинс. Цепи го. Тая добра. Тая кул. Инфо. Добре. Бай-бай. Така ли мислиш? Аз баш не си да се взех твоята половина, трудно да можеш да ми дадеш това.
хареса, да ви е харесал, коментирайте, оцените и ще се видим следващия път до вечер, когато може и още да запълня, главно до вечер, когато ще отворим Giant Chest. До скоро!